Стреха от Стария Балкан и вокална група Кремена, Кремиковци, направила мома Ладна Меана, солист Паулина Павлова. Настроите на вълна българска народна музика. Не си го продали, вей Колю Чифлико, отново на фолклорен оркестър Ехо от Стария Балкан и вокална група Кремена, Кремиковци. Oh,
с фолклорен оркестър Ехо от Стария Балкан и вокална група Кремена Кремиковци и песента Разболе се младо македонче, солист Наско Костов. Стига моместия, благи, понуди, ай со тебе, твой.